Добро утро с новините в 9. Няма да се налага карантина на ученици и преподаватели в 6-то основно училище в Стара Загора по препоръка на РЗИ. В училището има 3 преподаватели с положителни проби за COVID-19, а Десислава Петкова сега ще ни даде и повече информация. Добро утро! Добро утро. Точно така. Няма да бъдат карантинирани нито ученици, нито преподаватели в 6-то основно училище тук в Стара Загора. Причината е, че заболелите 3 учителки не са имали никакъв контакт с децата и персоналът на учебното заведение. Те са разболели преди 15 септември и не са посещавали училище. Само единия възпитател е бил за кратко тук на 15 септември по повод официалното откриване на учебната година, но той е бил с лични предпазни средства. Не са се почувствали добре и веднага са сигнализирали директорът на училището след направения PCR-тест. Точно заради това няма да се налага карантина. Това е препоръката на РЗИ. Но ако се създаде ситуация, училището има готовност да превключи на дистанционно обучение в определен клас. Повече нека да чуем сега. Към момента няма да се налага карантина, нито ще се извършват PCR-тестове. А относно спазване на противоепидемичните мерки, спазват се текущите противоепидемични мерки във връзка с ситуацията, която е в момента. Няма притеснени родители, всички деца са на училище. Благодарна съм на родителите, че разбраха и спазваме всички мерки. Имаме си план, който следваме. Още в самото начало на септември ние сме изпратили мерките и насоките и беше необходимо всяко едно училище, съобразно спецификата, да изготви свой план. Както знаете, има заразен с COVID-19 и ученик в езиковата гимназия Румен Руан и там родителите са спокойни, както е тук. От регионалното управление на образованието казаха, че за сега има само 6 заявления, подадени от родители заради притеснение за обучение на децата им онлайн. Благодарим ти, Десислава Петкова от Стара Загора. Обсъжда се изграждането на общи дистанционни центрове за обучение на деца от всички училища, чието родители не желаят да ги пускат в клас или при задълбочаване на епидемията. Това заяви лидерът на Синдиката на българските учители Янка Такева. Тя уточни, че в момента се обсъждат промени в Закона за образованието. Според учителския синдикат на КТ Подкрепа, настоящите мерки са достатъчни. Дистанционният център трябва да обучава децата от всички училища, които искат да минават на електронно обучение чрез разстояние. Така нареченото дистанционно, по-простичко и по-разбираемо. Но за това трябва допълнително финансиране, за това трябва учебни програми, учебни планове да се направят. Бих искала да подчертая разликата в начините на провеждане на дистанционно обучение. Даже в момента се въвеждат и различни определения за това кое е електронно обучение, кое е онлайн обучение, кое е дистанционно обучение. Има голямо значение, то се провежда синхронно и има много голямо значение дали дистанционното обучение се опитва да възпроизведе процеса в класната стая, то да се провежда по специфичен начин за електронната среда. Това е от ключово значение и това прави огромните разлики, които се наблюдаваха и тази пролет, между степента на подготвеност на преподавателите, между ефективността на учебния процес, според това в какви платформи се работи, до каква степен се разпилява учебния процес. И към разпространението на COVID у нас, новите случаи на коронавирус са 154 при направени 5856 PCR-теста, което означава, че заболелите са 2,6%. 18544 са положителните случаи от началото на епидемията у нас. В болница са 744 души, от които 37 са в тежко състояние. Още 150 са излекувани за 24 часа. 10 души са починали. Най-много новозаразени има в София 47, област Благоевград 29 и Стара Загора 10. А повече от 30 милиона души по света са заразени с COVID, по данни на университета Джонс Хопкинс. Смъртните случаи са над 940 хиляди. Най-тежко засегнатите страни са Съединените щати, Индия и Бразилия,
Световната здравна организация определи ситуацията в Европа като притеснителна. В Израел и Великобритания влизат в сила нови ограничения срещу разпространението на коронавируса. В навечерието на еврейската нова година израелското правителство обяви национална карантина за 3 седмици. Вчера затвориха училищата. От днес израелците имат право да се движат в периметър до 500 метра от дома си, освен ако не отиват на работа. Най-неприятното е, че не можем да сме с приятелите и семействата си на празника. Трябва да спасим Коледа. Така Борис Джонсън обясни връщането на ограниченията в Североизточна Англия. Те засягат близо 2 милиона души, включително в градовете Нюкасъл и Сандърланд. Забранява се общуването с други хора извън домакинствата, има нови изисквания за заведенията, а баровете са с намалено работно време. Пред депутатите министърът на здравеопазването заяви, че знае какво ще е отражението на мерките за семействата, бизнеса, общностите, но че трябва да се действа сега. Мога да кажа на всички засегнати, че не взехме лесно тези решения. Заради увеличението на заразените в Мадрид, от утре или най-късно в понеделник се ограничава движението на хора. Във Франция обмислят затварянето на баровете и забрана за събиране на обществени места в големите градове на страната, като Марсилия, Лион и Ница. Австрия, Словения и Дания също въвеждат нови мерки. След като Виена беше обявена за рискова зона, от понеделник се забраняват събиранията на повече от 10 души на закрито и 100 на открито. В Словения също ще има ограничения за празненства, намалява се работното време на барове и ресторанти, насърчава се работата от вкъщи. В Дания служителите в кафенета, барове и ресторанти задължително трябва да са с маски. В Съединените щати бурята Сали отне живота на един човек и остави без електричество хиляди. А в съседна Гърция са в очакване на циклона Янос. Издадено е предупреждение за ограничаването на движението на хората на остров Закинтос до полунощ в петък. Прогнозите предвиждат вятър, достигащ силата на ураган и обилни валежи. Днес училищата на Юнийските острови са затворени. Най-засегнати ще са западните части на Южна Гърция, към Патра, също към Пелопонес. Можем да погледнем как изглежда количеството на валежите по този циклон. Доста значителни количества ще има в тази западната част към Пелопонес. Количествата ще надхвърлят 200 литра на квадратен метър. С ветровете, които до сега са регистрирани там до около 100 км в час, те ще се усилят. Очакват се ветрове до около 150 км в час. Още е проверена информация. Може да намерите на нашия сайт bnt-news.bg, разбира се, и в мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето. Хубав и успешен ден!